Цънк, цънк, цънк. Ето нашия автомобил. Чисто новата ни Дачия. Много сме доволни от нея. Върнем сега нещата в цънк, в специалната раница за море. Здрасти. Първо ще приберем където да покотиме невероятните неща. Цигари, изключително важно, въпреки че ние не сме особено големи пушачи. Да има. Последна грижа ни е пушенето, ако въобще пуша. Да има. Но да има. Задължително си вземете нещо като в изгаряне, защото водата пече. Може да не го ползвате, да има. Да има. За устните много е важно да сте с някакво. Да има. Вода. Това вече няма как да защото го няма. ако го каширате, с лошо. Така, това е всички Това е багаж. всичко. Това е всичко, което ви е необходимо за каякинг в открити води. И каяк, и жилетка. Ето това е в багажник. Жилетка, която не се ползва. Но професионалистите не ги ползват. Това е. Отиваме на плаж Силистар и оттам, тъй като ни е близко, за да си закараме кануто, отиваме нагоре с кануто вече до плаж Липите, който е по-трудно достъпен и трябва повече да се ходи. Защото на нас оборудването ни е към 30 кила и малко не ми се влачи по тази жега. Защото аз разчитам само на себе си. Нали, Лиде? Аз ставам само за спътник, не повече. И това е шофьорчето. Така че това е плана. Да видим 50 км ни чакат. И Силистар не става. Изобщо не става. Ако се Супер много вълни. Ако ще карате каяци, не е мястото. Затова караме офроуд. Не знае на къде е, просто някаква отбивка. не е ясно този път къде води. Не е ясно дали можем да слезем на брега. Не е ясно дори да слеземе, става ли за каяк. И не е ясно дали ще искаме. Ясно, че ние търсим безлюден плаж, без хора, без капанчета, без вълни. Не знам още какво без. И се озовахме тук. Много скъли. И това наистина е... Нямам представа. Обаче отново има вълни. Скъли. Не са удачни за нашето намерение. И много скали. Не, че не можем да се учим на гребане. Но не е сейф. Просто не е сейф. Иначе отговаря на всички критерии. Пустош. Дубъл пореден. Сега не знаем къде сме изобщо. Някъде преди Лозенец, мая. Царево. Ми, Ние минахме Ахтопол, да, и трябва да сме в Царево. тук става ли? Лошо, тук няма бряг. След обикаляне по цялото Южно Черноморие, от Созопол до Резово и спиране на абсолютно всички възможни за каякинг плажове,
най-накрая се върнахме отново в Созопол под хотела ни на плажа и там се оказа, че е най-подходящо в днешно време за гребене. Ето, вижте сами залива, в който се намираме. Каква спокойна вода, със спокойна музичка. Гребането, да знаете, е много успокояващо и релаксиращо. Ако не си в бурно море, като вчера. Да, вчера имаше големи вълни, а днес спокойствие. Това е острова Свети Иван и вчера бяхме там. Беше много тегаво за гребане. Сега е супер приятно. И слънцето залязва, и е топло, и водата е топла, и си имаме готина музика, и си обикаляме. И това е края на нашия. Спокойно, бе! Спокойно! Не е хубаво да ревеш пред камерата. Продължавам нашия влог с естествена реакция. Телефона, ето прощална реч от Созопол. Това е края на пътешествието ни. Ето пак ми се виждат ръцете, не ставам за влогър, не гледам дори камера. Защо ти слагаш пръстите? Един влогър, как да знам, че трябва да си изчистя камерата? И стъклото. Ето не се вижда. Нали сте в каякинга. Сега ще тръгнат в открити води. Тръгваме на Южното Черноморие, на юг от Ахтопол. Дали да гледай си пътя? Къде отиваме? Кажи къде отиваме. Отиваме на Силистар. Аз пак изпуснах пряката на Пак ще се обръщаме. Черноморие. Значи в Созопол Зле. влизането е много лошо. Влизането Не е в Созопол. обозначено. Зле. Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told the story.